Това е посветил нас малко след 8 сутринта. Аз съм Роман Йовчев. Здравейте! Две са основните версии, по които работи прокуратурата за катастрофата с туристи, при която една жена загина, а много други бяха ранени. Една от версиите е човешка грешка и несъобразяване с метеорологичните условия. Другата версия е за внезапно възникнала техническа неизправност. Експертизи трябва да установят причините за катастрофата край село Младиново. Според пътния експерт Яна Русинова на пътя липсва знак за опасен завой. Маркировката по думите е в трагично състояние. Тя е пътувала до мястото тази нощ и според нея пътят е много опасен, а сигнали за това е имало многократно. Припомниме ви, че автобусът се преобърна вчера на пътя Тополовград Свиленград. Няма пряка опасност за живота на пострадалите хора, заяви за БНТ Асен Меджидиев, служебен министър на здравеопазването. Пробата за алкохолна вода е отрицателна. Той е обяснил, че на завой автобусът е поднесъл и е излязъл от пътното платно и се е обърнал в дере. Няма опасност за живота на пострадалите, настанени в болницата в Хасково. Състоянието на пациентите е добро, нямат опасност за живота. От 10 пациента, които са дошли за преглед в болницата в Хасково с нощи в спешно отделение, 9 от тях са настанени. В болницата двама има в хирургия. По-пострадали са шофьорът и водачката, която е на групата. Настилката е била мокра, влажен път, валяло е дъжд. Така или иначе, асфалта е в нормално състояние, но хлъзгав път. Хлъзгав път, там има наклон, има завой. Самата мантинела на завоя, автобусът е преминал през нея. Предстоят експертизи, които по безспорен начин ще докажат причините, дали ще е несъобразена скорост или правното. Все още не е установена скоростта, с която се движи автобусът и тепърва трябва да се установява. Фирмата има всички документи. Данните са, че автобусът е изправен. Бойко Рановски, директор на автомобилна администрация, каза за БНТ, че най-вероятно са били направени достатъчно почивки по пътя. Шофьорът е един, той е на 51 години и е опитен. Към момента скоростта не е установена, тъй като следствените органи днес ще направят повторен оглед и едва след този повторен оглед евентуално ще поискат съдействие от нас за сваляне данните от тахографа. Автобусът е регистриран 97 година и има валиден технически преглед. Водачът е на 51 години, притежава от 15 години категориите необходими за управление на автобус. Жителите на пострадалите от наводнението Карловски села Богдан, Каравелово и Слатина блокираха за кратко тази сутрин под Балканския път София-Бургас. Те твърдят, че продължават да живеят под стрес и страх да не преживеят отново бедствието, което ги сполетя. Според тях институциите се прехвърлят отговорността помежду си. Все още не е възстановена инфраструктурата и щетите по домовете им. Най-основните искания, които искам да кажа, това са мостовите, които паднаха и тия мостови трябва да се вземат някакви мерки, за да можем спокойно да се движим с тия автомобили. Държавата, можем да кажем, че не хае за нас. Държавата я няма при нас. Няма я. Отсъства. Коритото на реката не е укрепено, то е пясък. Ако дойде на голяма вода, всичко ще стане абсолютно същото. Номинираният за премиер с мандата на ГЕРБ СДС професор Николай Габровски ще връчи папката с изпълнения мандат на президента Румен Радев в 10:30. Имената за сега се пазят в тайна. Неофициално за външен министър се споменава името на Драгомир Заков, а за енергиен на Делян Добрев. 4 от политическите формации в парламента за сега заявяват, че няма да подкрепят първия мандат. Продължаваме промяната Демократична България, БСП и Възраждане. ТПС ще обявят официално становището си утре след заседание на изпълнителното бюро на партията. От Български възход няма категоричен отговор. БНТ ще излъчи на живо връчването на изпълнения мандат. Можете да го проследите и на сайта ни bntnews.bg. В Брюксел започва сесия на Европейския парламент. Очаква се депутатите да коментират корупционния скандал, в който е замесена заместник-председателя на парламента Ева Каили. Срещу нея още трима души вече са повдигнати обвинения за членство в престъпна организация, пране на пари и корупция. Четирима остават в ареста. Ева Каили вече е отстранена от заместник-председателския пост и от всички позиции, които заема в Европарламента. Окончателното освобождаване от длъжност трябва да бъде гласувано в пленарна зала. Войната в Украина, Русия, Иран и източното партньорство са сред акцентите на съвета на външните министри на Европейския съюз, който започва днес.
Първите дипломати ще се опитат да постигнат съгласие за по-нататъчни санкции срещу Русия и Иран и за отпускането на още 2 милиарда евро за оръжейни доставки за Украйна. Какво ще бъде времето, ще разберем след секунди от Павлята Терзийска. Следващата емисия новини е в 9.